Нощи реших, че трябва да бягам по 10 км на ден. Днес станах рано, 9 часа, да си бусна малко шансовете да успея и отидах да си купя за първ път в живота си running shoes. Преди никога не съм имал running shoes, защото идеята е да си купиш нещо, някакви обувки супер скъпи и просто едно-две бягания да ги разбиеш, ми струваше доста тъпа. Но сега реших да го направя това, да се мотивирам да мога да бягам 10 км. Когато не съм бягал от много време и после почвам да бягам, се уморявам на 4-ти километър някъде. Тъй, че да видим днес с моите обувки колко ще помогнат ли изобщо. Ще се стегна ли след като правя влог да избягам тези 10 км и да видим как се чувствам. Преди време, когато пак бях решил да бягам 10 км, появи една контузия в коляното ми на 7 км и аз идиота не спрях, защото исках да се избягам 10 км. Та сега дясното ми коляно в някакъв момент ме издава и започва да боли много. Тъй, че да видим сега кога ще се появи. Преди няколко месеца, като бягах, се появи на 4-тия километър. Дано сега е заздравяло след всички тежести, които съм вдигал, мъртви тяги, лек преси, което няма да е така. Дано се появи накрая. Това ще е моята площадка, сравнително малка, т.е. ще трябва много да въртя. Хубавото е, че няма хора. Слушам извъртя музика, се надъхвам и започвам. Още като започнах да бягам, веднага си припомних защо по принцип не бягам. Втори километър, краката ми вече тежат. Не искам да се занимавам въобще. Не знам защо изобщо реших да бягам. Ама съм казал, че трябва да го направя. Трябва да бягам по 10 км на ден. Затова продължавам. Колкото и да боли. 4-ти километър. Вече направо не мога. Едва стигна до тук. Но в принцип бягам по 4. Това не си казах, че ще бягам 5. Хем повече от предния път. Хем поне половината на целта. Пет километра е малко. Не може да има нещо недовършено. Тъй, че ако 5 км в началото на обиколката, трябва да завърша обиколката. Така хем бягам малко повече, хем спушва малко повече. Много гадно. Фидбак на обувките. Не ми помагат с умората, но краката не ме болят. Като човек, който до сега е бягал с Jordan 11 и Air Force One, са ми доста удобни. Стъпалата са ми супер, нямат демидж, но още се изморявам. Те мекичките неща имат ефект. Но като цяло няма ми помогнат да избягам 10 км, ще ми помогнат да избягам 10 км без да си чупя стъпалата. Коляното почна се обажда на 5 км, ма не много. Надявам се до 10 км да изтраява, всичко ще е наред. Доволен съм от днес, сега трябва да поработя и се надявам след това, ако не съм много уморен, да направя един фитнес. Все пак трябва и мускули, може само почки. Майко мила, пот. Разбира се, много е важно да покажа на всички, да видят, че вместо да ходя на Комикон, например, днес съм бягал в най-големия пек в 12 часа. Да видят, че съм избягал 5 км, фокусирай. И да видят, че искам да бягам по 10 км на ден. Много важно да го видят, защото като го видят, мен ще ме е срам, ако не го направя, това ми е най-голямата мотивация да не се излагам пред хората, тъй че като знам, че ако не го направя, ще се изложа, трябва да го направя. Добро утро, часът е 8:30 следващия ден. Сега станах. Рекап на следващия ден, след като изключих камерата, работих, тук към 6, след това отидах на фитнес. Направих силова тренировка, направих колело 30 минути 300 калории и направих сауна 15 минути, която трябва да е 150-200 калории, т.е. за деня съм изгорил около 1200 калории общо, понеже бягането ми сутринта беше 600 калории или нещо такова. Сега спя букуците и след това отивам да бягам пак. Днес е ден за 6 км, което ще боли. Дано се справя. Как няма. Но няма да е лесно. Преди малко се претеглих 79 кг. Идеалната цел килограми е и да се остана около 80, да се направя конструкция, повече мускули, по-малко паласки или да сваля до 75, дори 70, обаче да стана супер рипт. Само притеснява
Стана супер, съм достатъчно големи мускулите, за да изглеждам естетически добре. Ще видим. Утре пътувам по работа за Солун и това значи, че 2 дни може би няма да тренирам, няма да бягам. Не, може би почти 100% няма го направя. Но да, след това се прибирам и продължавам с пълна сила. Виждате ли го слънцето? Много странно, вчера беше неделя, вчера нямаше никакви хора, днес е понеделник сутрин, днес още с идването се видях 2 човека, фукът има хора. Отивам и бягам, това е. Надявам се да се справя, 6 км, ще видите малко бирол и след това ще има рекап. Айде! По принцип не забравям никога нищо, обаче този път съм забравил да включа микрофона, така че това е рекап, след като вече всичко се е случило. Тук вече бягам 2 км, този път беше сравнително по-лесно. На 4-тия километър се уморих, но нямах болки в коляното. 5-тия километър го избягах много трудно, както и предния път, а 6-тия километър го избягах просто на инат. Може да видите километрите, които избягах и тук може да видите температурата, на която бягах. Тук пише 25 градуса, обаче съм сигурен, че беше поне 40, защото умрях. И тук съм вече в колата, правя още един рекап за всеки случай и обяснявам следващия влог. В следващия влог ще снимам клип. Вие няма видите как го снимам, но ще видите някакви неща от behind the scenes. Също така ще видите една тренировка, която трябва да избягам 7 км. Така че абонирайте се за канала ми, за да проследите моя път към бягане на 10 км на ден. Също така скоро се надявам да снимам и повече тренировки в фитнеса с тежести и когато мога ще показвам някакви други неща от моето ежедневие, моята работа и така нататък. Абонирайте се за канала ми в YouTube и ме последите в Instagram ReezyRain и ще се видим следващия път.